С Вилю, Кирил. Пусни. И лявата ръка я нямаше 2-3 месеца въобще след операцията. Не можеше нож да стисне, да се нареже. Пусни. Не, да се събуя. Аз ще бъде. Няма да може да... Ти ако знаеш какви хора съм събувал, така. Отпусни. Някой боли ли така? Да, на кръст. Кръста боли така? Да. Добре. Така боли ли? Не. А така боли ли? Не. Отсюда така. Така боли ли? Не. Не мисля, защото я съм грешил. Ау. И аз. Така боли ли? Да. Това кръста ли? Тук. Е, тази част. А кръста боли ли? Да. А така? Да, пак кръст. А така? И да, Пак кръст. кръст. Отпусни. Така боли ли?